Здравейте, следва Спорт по BTV, аз съм Николета Маданска. Три дни преди матча с Ботев Пловдив все още не е ясно кой ще води ЦСКА. След отстраняването на Томислав Стипич, тренировките на тима води наставникът на втори отбор Владимир Манчев. От клуба обявиха, че матча с Ботев ще се играе на стадион Локомотив в столицата без публика заради наказание на червените. Деца под 14 години няма да се допускат заради късния начален час. Сред спряганите имена за треньорския пост в ЦСКА са Александър Томаш, Ивайло Петев и Владимир Манчев. Националният селекционер Илиян Илиев обяви състава на България за мачовете с Беларус и Северна Ирландия в Лигата на нациите. В групата дебют прави голмайсторът на Спартак Варна Ахмед Ахмедов, който реализира 6 гола в първите 6 мача от началото на сезона в ФБет Лига. Сред избранниците на Илиян Илиев място намери и халфът на Славия Иван Минчев. Белите и Черноморе имат по 3 представители, докато Левски, ЦСКА и Лудогорец само по един. На 5 септември България гостува на Беларус, а 3 дни по-късно лъвовете приемат Северна Ирландия на стадион Христо Ботев в Пловдив. Тази вечер 3 отбора ще си осигурят класиране в груповата фаза на Шампионската лига. Галата Сарай ще се опита да стопи пасива си срещу Young Boys на реванша в Истанбул. В Австрия с аванс от 2 гола за Аутсбург излиза да довърши започнатото срещу Динамо Киев. В Прага Спарта се изправя срещу Малмио. Жребият за същинската част на най-комерциалния клубен турнир е в петък от 19 часа и ще бъде излъчен пряко по BTV Action. Тенис. Австралиец е вторият съперник на Григор Димитров на US Open. Първата ни ракета ще се изправи срещу 62-я в света Ринки Хиджиката. Българинът има 2 победи от 2 мача над австралиеца. Двубоят ще се изиграе утре. Продължава издирването на вандалите, щупили прозорците на залата по спортна гимнастика в комплекс Червено знаме. Щетите са за над 10 000 лева. Столичната полиция образувала досъдебно производство и издирва вандалите, разрушили остъклението на залата по спортна гимнастика. Според разследването за подобно деяние се предвижда лишаване от свобода до 5 години. Доколкото знам, полицията работи по случая, има кадри от камерите за група тинейджери, които трошат. Щетите са за над 10 000 лева. Благодарение на труда на родители, деца и доброволци, залата вече е изчистена. А от спортното министерство, което е собственик на комплекс Червено знаме, обявиха, че ще съдействат за възстановяването на тренировъчния процес. Изморени, но доволни, тъй като се справихме с всичките стъкла, свалихме счупените прозорци и остатъците от тях. Залата по гимнастика е една от 3 действащи в изоставения комплекс Червено знаме. Спортният център вече повече от десетилетие тъне в разруха и се е превърнал в сборище на вандали. Шумно посрещане, тържества и парична премия за олимпийския шампион по борба Магомед Рамазанов в родния му Дагестан. Той беше приветстван като герой от президента на местната федерация. Стотици се събраха да поздравят олимпийските медалисти и да се здобият със снимка и автограф. Рамазанов получи премия в размер на 5 милиона рубли или 95 хиляди лева. Толкова взеха и другите двама борци от Дагестан с медали от олимпийските игри. Разъмбек Жамалов, който се бори за Узбекистан, и Ахмат Тъжудинов, който представяше Бахрейн. Шампионите бяха посрещнати още на летището с танци и облечени в традиционни дагестански носии, а после наградени на специална церемония, организирана от местната централа. Да попадна на олимпийски игри беше напълно неочаквано. Никой не вярваше, че е възможно. А когато се случи, просто стана бум. Започнах да получавам съобщения в Инстаграм. Хора ми обясняваха, че са плакали и са останали без глас. Мъже са плакали със сълзи. Просто нереално. Това са сълзи от щастие. С парични премии бяха наградени абсолютно всички борци, дори и тези, които са се подготвили за участие на Олимпийските игри, но не са могли да премерят сили с конкуренцията, защото Дагестан е част от Руската федерация. Матео Малучели спечели третия етап от колоездачната обиколка на България. 180 км от Казанлък до Бургас. Италианецът бе най-бърз в финалния спринт по централните улици на Бургас, записвайки втора етапна победа в надпреварата. С жълтата фланелка за лидер в генералното класиране продължава да е друг италианец Джовани Карбони. Утре е предпоследният, четвърти етап от обиколката на България, 207 км от Приморско до Сливен.
волейбол юношеският национален отбор до 17 години отпадна на 8 на финалите на световното първенство в София след загуба от Аржентина с 1-3 гейма. Така се разделяме. Приятна вечер!